Здравей, аз съм Анди от училище по първа помощ и днес имам нещо уникално за теб. Момент. Така, ето така е по-добре. Вече знаеш, че съвременната първа помощ е базирана на наука и се развива непрекъснато. Издават се нови насоки и се внедряват нови средства за оказване на първа помощ. А ти постоянно искаш да си в час с най-новото. Затова създадохме клуб First Aid BG. Стани член на клуба ни и ще получаваш информация за най-актуалните знания и умения, най-новите практични средства за оказване на първа помощ, специални намаления за продуктите в магазина ни, големи отстъпки не само за теб, но и за близките ти при записване за курсовете ни и допълнителни ексклузивни промоции. А сега малко по логистиката. Как можеш да станеш член на клуба? Сканирай ето този QR код или от сайта ни firstaidbg.com, като кликнеш ето тук, или просто кликни на линка, който е някъде около това видео. Ами, това е от мен. Очаквам те!